Магазини iStyle представят Час Плюс, поредица демонстрационни обучения, в рамките на които бързо и лесно можете да усвоите всички тънкости на програмите за вашия Mac, iPad или iPod. Добре дошли в iMovie. Супер продукция, супер лесно. Нека разгледаме този мощен и същевременно лесен инструмент за обработка на видео, част от пакета iLife, набор от мултимедийни програми на Apple за домашно ползване. Да започнем с преглед на преходите между кадрите или тъй наречените транзишъни. iMovie разполага с набор от вградени транзишъни, които можете да използвате в зависимост от кадрите, които искате да пресечете. Директно може да замените избрания транзишън, като го поставите в малката кутийка между отделните кадри. Имате възможност да променяте и продължителността на прехода. При монтаж заместването на избрани кадри е бързо и лесно. Просто хващате единия и го поставяте на желаното от вас място в таймлайна. Можете да поставите единия като отделен видеоканал над първия. iMovie поддържа до 2 видеоканала. Да разгледаме поставянето на текст и субтитри в картината. Разполагате с готови шаблони, в които редактирате само текста, а ефектите са по подразбиране. Много лесно може да промените цвят, шрифт, позициониране в кадъра, местоположение на титрите, както и тяхната продължителност. Да разгледаме опцията карти и фонови изображения. Разполагате с набор от вградени карти и фонове, някои от които са анимирани. Нека сега изберем една от готовите карти. Променяте лесно началната и крайната точка, като търсенето на локация е с подсещащ текст. Крайната ни цел е достигната. Да преминем към звука. iTunes библиотеката ви е интегрирана в iMovie и можете да ползвате съдържание директно от там. Отделно от това, iMovie има и богата библиотека от звуци и ефекти, които да вградите във вашето видео. Когато изберете даден звук, просто го поставяте под видеоканала, независимо, че в основния аудиоканал вече има съществуваща музикална подложка. С iMovie много лесно можете да подготвите изходен файл и нещо повече. Да го подготвите директно за социални мрежи и ако имате асоцииран профил, да го публикувате. Да разгледаме сега генерирането на изходен файл. Имате бърз преглед на времетраенето и на предполагаемата големина на файла. Можете да изберете желан от вас изходен формат директно от падащото меню, като да подмените заглавието, описанието и етикетите, с които го дефинирате. Добавете видеото и в Theater, за да е достъпно за вас и от други Apple устройства. А сега да разгледаме и забавната функция за създаване на холивудски трейлери. Имате страхотен избор от предварително дефинирани шаблони, съобразени със съответния стил. Създавате нов трейлер и го асоциирате към избрана от вас библиотека. Тук се визуализира детайлна информация за новия ви проект. Директно поставяте избраните от вас кадри, като софтуерът автоматично добавя нужните ефекти за постигане на страхотен резултат. Изходният формат се подготвя по идентичен начин, който бе разгледан по-рано. Очаквайте следващите демонстрационни обучения Час Плюс от магазини iStyle, вашият местен Apple експерт.